ви, а ти? Чакай! Курва в душата. Нашата я разля. Аз съм отиже. Мен няма какво да ме бутне. Здравейте всички, добре дошли в моят YouTube канал. Мале, много трепера с тази ръка, но нищо. Добре дошли в влог номер 2 от отиването ми в Турция с какави Атижа. А защо отиваме? Продължавайте да гледате. Виждате ме без грим, така ще ме виждате през целия влог, защото си давам почивка на себе си и на лицето си. Но, тъй като вече сме 2 месеца откакто се оперирах, и аз вече нагона ми за сладко започва да напира, съм приготвила едно експериментално брауни. Рецептата, за която ще ви сложа тук във видеото или долу в описанието, която гледах от TikTok. С банани, яйце, какао и бак пулвер. От себе си добавих и малко парченца круша. Не изглежда много лицеприятно, но е вкусно и ще видим после какави Атижа какво ще каже за моето брауни, защото го направих, за да имаме за по пътя. Ето толкова ни е дебело браунито. Беше в една форма, ето така залепнало. И аз го отлепих и сега ще го разрежа. Ето това са крушите. Вкусно е. Не изглежда добре, ама е вкусно. Затварям и потегляме. Ето в баткови адем. Долу с бушчето ни чака. А? Не знам на коя съм писала. Ти си писал на някоя друга Атиже. Аз ви мисля, че с нея говорим. Да, ея какави Атиж. Хело? Айде, идвам влизай. от Велинград и си имам вода даже от Велинград. А мъж взели ми от Велинград. Не на тебе. Стига! Нали знаеш, че аз имам влог? Да, знам. Ето, ние сме тук вече реди. Потегляме за Турция. Може би ще се включим от границата, а до тогава приключва влога, защото имаме да клюкарим по-женски. О, да. Чакай! Ау! Ще падна! Чакай! И вече сме почти на границата. Спрели до тоалетна. Искам само да видите моето телосложение. Просто е един път. Беби, изпишка ли се? Да. Какво няма? Няма... ролка. Чакай, какво е това? Мръсница моя. Мръсно искаше да ти говоря. Курва в душата. И мисля, някой трябва да съм. Искам да видите какво купих. Специално за тая госпожа. Дадох 4 лева за снакс, който е с 3 гифт. И ще видим какво ще съвпадне. Да, ама нали си ми принцеска? Айде, отваряй. Мале, то всичко е по-отделно. Какво? Мале, какво е това? Дава ти два. Чакай, ето моят подарък. Ето с лук, нали искаше с лук? Да, обичам с лук. И? Само това ли е гифта? Да. Обици, пръстен и какво е това? Не, това обици ли са? Да. Да, обици, гердан и пръстен. Да. С... Това гердан ли е? Да. То няма нищо на него. Гердан е. Това са две обици. Да, 2 обици, ето ги бе. Гердана е това. Това ми за някой клип може да го ползваш. Да, мога. Заповядайте. Ужасен подарък, ама щом ти харесва. Харесвам. Аз съм разочарована от това нещо. Това не струва 4 лева.
А пък за себе си, от магазина си взех пастърма, защото това е протеин и единственото, което мога да ям по пътя. Така, сега сме на точно границата, следващата кола е нашата. И аз съм измислила следното нещо. Ако митничара, нали митничар се казва? Митничарио, митничарио, господин не и друг. Така ли беше? Не знам. Но ако е хубав, като ни поиска личните карти, поиска да ни видя, аз директно ще сляза и ще отида при него. Да, знам, че съм луда. Ама какво да направя? Част от чара ми е. Ако искате спокойна жена, вземете си някоя грозна. О, не! Ще ли хейтват яко? Хубавите сме луди. Тя пък излезна. Да. Много добре. Нека работа вътре. Отивам да му карате ги. Лудата. Те да се връщат пътя. Нека работа. Ай, чао. Стой. Един бърз апдейт тук. Изморих се да свалям митничарите. И сега сме на клю-клю с какавия тиша. И аз съм си полегнала от едната страна. Сега ще ви покажа тя от другата как ви е полегнала. Ето и какъв е. Какво става? Тук що питахме за сламки в бензиностанцията. Ето тази бензиностанция. Да. И какво ни дадоха? Две сламки. Розовки сламки. Вижте, за да се мачваме. Ето го, Адем. Какво стана, Адем? Аз забравих си чантата. Браво на тебе. А какво ще пием? Ще пием кола без захар. Тя ще пие кола без захар. А гледай ми за балката. Да, това си ти. Искаш да ме палиш, ама ще изгориш. Аз ще пробваме такова нещо, ама ще изпия много малко. Две глътки и другата ще го изпия тижа. Сега, сезам, отвори се. Не знам. Обаче ние сме буквално 20 минути след последната ни спирка. Отиваме за чорбан. Нашия шофьор Адем да се яде чорба и ние отиваме да го съпортнем. Да. И той каза, Адем, че... какво ще правим? Ядем чорба. Той каза, че... Е, тук е това. Той нали каза, че ако ние ядем, и той ще яде. И затова сме тук. Да. А пък ако ти ядеш, ние трябва да ядем. Ама чули го? Какво каза? Вика, ако вие не ядете, и аз няма да ям. Оле, край. Или всички, или никой. Да. След господин Адем ще ми трябва втора операция. Здравей, hello, мараба. Чорба, търсиме чорба. Айде. Оле, майко. Тия хората, това е байрам тук. Говеят, нали знаеш? Не знам какво е това. Ще ми трябва втора операция. Какво е? Мараба. Малко да ти ставиш. Много малко. Да. Пак ще ям. Нали ще малко? Трябва да трупаш мазнина за операцията. Гледай. Не, само той ориз изглежда. Ето ни. Ще ядем чорба, ориз и хляб. Не. Малко само, че докато носех чорбата, тази малко я разсипах. Ама никой няма да разбере, че съм я разсипала. Горкият човек чакаше не знам си колко време за тази чорба. Нашата я разля на вся. Не мога. Това тук е тормоз просто. Не сериозница. Просто тормоз. Това е някаква супа от леща. Гледайте, ама това няма да го слагам, защото не мога. А това мисля да ми е за десерт. На 3 часа На 3 часа сън. грима малко още стои. Косата ми ужасна. Аз майкото отслабнах, вече не ме заглеждат турците. Не ги сбърках.
Искам да направиш тест на супата. Да, тя иска да го пробва. Това е някаква супа, прилича на ментеш кембе. Прилича, ама е, не знам, някаква супа с какво е. По-турски е келе пача. Какъв е? Келе пача. Да. Някаква пача там. Айде, ти си. Айде. Добър апетит. Това хляб всички е за тебе, по принцип. Всички. Защото ние се затижа, не ядем хляб. Така че... Айде, направи първа хапка да кажеш как е. Може да сложиш и моето лимонче. Няма. Супер. Ладно, ако има да дойде тук. Да. Значи на ментеш кембе, което е пача. Келе шембе, келе. Ето, не съм ви правила тур, защото вие сте виждали къде сме още от предния влог, когато идвахме тук с Атижа. Hello на всички. Но ние сме в стаята вече. Буквално след 40 минути тръгваме за болницата в Истанбул. Друга болница, не Истанбул Хоспитал. Друга болница ли е? Да, защото в Истанбул Хоспитал, къде бях аз, правят само стомашен ръкав. И реално ти с този доктор, който ще ти прави на тебе, а то също те не знаят, аз също не съм им казала. Ние сме тук, в Турция. Не за да си прави аз операция, а за да си прави какъвия Тижа операция. Да. Ще й правим BBL втора част. 2. По-скоро е BBL като поддръжка. Да. Точно. И така за това сме в Турция. Този път нещата се обърнаха. Тя ще е подножа, а аз ще съм медицинската помощница. Да. Просто виж как съдбата ни е наредила да сме двечките. Така, след малко тръгваме и понеже нямаме време да спим. Маля, аз изглеждам ужасно. И аз, виж, стисках си пъпките, станах червена. Сега ще направя едно интервю. Да се извиня на всички предварително за след операцията. Не знам. Чакай, ще видим как ще след операцията. Ма да им кажа. Не се притеснявай. Те ни познават и си ни обичкат. Здравейте, аз съм Атижа. Атижле. Атижле. Така, добре. Искам да ми кажеш. Притеснена ли си? Много. Защото те хората не знаят, но аз и двата навик да дойдем в Турция. Да. По принцип не се притеснявам за операции, така че малко съм... Не се притесняваш? По принцип не. Ама сега си паник. Да. Не знам защо. Той и винаги така ми се получава. Точно няколко часа преди операциите ми винаги се притеснявам, но преди това не. Добре. Тъй като вече си преминала през един BBL, така, да. Не смяташ ли, че ще ти е по-лесно втори път да го преживееш? Мисля, че знам точно в какво... Какво се впускаш? Да. И затова, може би, се притеснявам само на половин... На 50% отколкото... Първия път? Да. Добре, искам следващия въпрос да ти задам. Давай. Но отговори, все едно отговаряш на камерата и мен ме няма. Hello. Смяташ ли, че си избрала подходящ спътник с теб? В смисъл, Едно не си зад камерата. Имаш ли ми доверие, че ще се оправя с теб? Имам цялото доверие на Веси. Винаги ще я избера. Питайте ме същия въпрос след операцията, като тръгнем пак обратно за България, но... Мислиш, че няма да се справя ли? Кой казва такова Добре, нещо? айде продължаваме. Все пак мен ме няма зад камерата. Да. Отговаряй си на въпроса. Да. Знаеш, че много те обичам, Веси, и винаги вярвам в тебе. Ти си ми като майка, BFF, сестра. Само мъж не съм ти. Да, няма как. Нищо, тя има други мъже. Но така е. Много те обичам и съм там. Каквото ще да става, аз съм там. Да. И няма да остава докторите на мира, аз съм и казала. Така те искам. Точно така. Добре. Ако някой реши да си направи BBL, какво би го посъветвал за първи път? За хората, които гледат и искат да си направят BBL.
аз бих казала, че операцията... Първия BBL, нали, първата ми BBL, сега ще имам втора. Беше тежка, в смисъл те направиха липосукция 360, нали, навсякъде. Така? И може би затова ми беше по-тежка, защото болеше навсякъде, имах синини навсякъде. И просто да се, как се казва? Ето да кажем, аз сега искам да си направя BBL. Какво би ме посъветвала? Да се таковаш психически. Да се настроя? Точно. Как да се настроя? Позитивно. В смисъл, не дай да го мислиш чак толкова много, защото така Как да не го мисля, като не е лека операция? Трябва... По принцип, като искаш такава операция, или каквото и да е, когато искаш нещо, желанието е по-силно от страха ли? Точно. Така е, тук съм сега съгласна. Сега в момента не е страх, ама съм готова да отида в колата и да тръгваме за Истанбул. А ти же каза, ако искаш нещо достатъчно силно, желанието е по-силно от страха. Точно. Човек. Гати цитата, казвам ти. А после кажете, че не била умна. Не, туркиня съм обаче. Затова пак сме в Турция. Затова пак сме в Турция. И сега вместо аз да си лежа в леглото и ти да ходиш за баклава, сега моя ще трябва да ходя за баклава. Точно. А дали ще успея да ти намеря от някъде в Турция кисели краставички? Мале, не знам. Ама знаеш ли какво? Веси няма да пие кафе пак. Колко време няма да пиеш кафе? Ти няма и да пушиш, нали така? Доктора какво каза? Няма да пушиш. Добре, това няма да го коментираме, защото ще пуша. Но пък знаеш ли какво? Ще ти дам да ядеш шоколад. Добре. Ама не, знаеш ли какво? На мен не ми харесва кафето в Турция. Това е проблема. Мале, няма да пия кафе. Що не ти взех от България? Не, ще пием Red Bull. Да. Третия път, като дойдем в Турция, сигурно ще е за моя операция. За навести BBL-а. Не казай голяма дума, че моята дупа и сега го харесват. Тогава ще вземем кафе специално за тебе. Да, кафе to go. Ама знаеш, между другото, че там има едно днес кафе. Има ли? Да. Ох, да ги взимаме ли с нас? Сега ще видим. Колко часа? След малко тръгваме. Мале, да. 30 минути и тръгваме. Его нашето момиче. Ето това ни е коридора на болницата, в която ще сме. И ето това ни е стаята, като искам да кажа, че числото 8 ме преследва последните 2 седмици. Числото 8 ме преследва, това числото 8 е числото на кармата и сме в някакви ретроградни пак неща и не знам какво означава това. Ето това ни е стаята. Това ни е банята. Що така ни трепери кадъра? Ето. О, добре, кеф има, харесва ми. Така. Ето ни. Тук имаме си телевизорче. Това ще го видим след малко. Ето имаме едно като малка кухничка, нещо си. И тук какво имаме? Това някаква мишка ли е? Това е някакво мишлинце! Обичам те. И така, тук ще спя аз. Имаме дупка на дивана. И то. И сядам аз на дивана и кака ви Атижа, какво вика? Не мога да те видя ето от това. И в същото време аз лягам. И тя ме вижда ето от този прозорец. А ние буквално с нея не сме спали и 5 минути. Да. Защото има една жена, където не си затваря устата. Не съм аз. Не става въпрос за мене. Кажи, че не става въпрос за мене. Не. Добре, че си помислят, че се шегуваме. Сега ще изимат кръв на нашата мама.
Най-ужасното ми нещо. Ти притесняваш ли се? Не. Значи няма да ревеш като мене. Не. Оле, ти си железна, казвам ти. За сега няма да ревя. Взима ти кръв, след това ни остават малко да починем и после се срещаме с анестезиолога и кой? И доктора. Айде стоп кадъра, защото ще умра на тия инжекции. Кака Вятижа оцеля след множество боцкания. И иска да махне това, за да може да ме вижда. Аз това не знам как се сваля. Трябва да има някакво копче там долу. Ето. Знам как се сваля. Сега ще се гледаме. Тарарарам. Гледаме. Все едно. Да сваляме ли тия? Да, ще трябва да ги сваляме. Дали те набодоха? Погледнете. Внимавай! Моля ти се. Защо сестрите в Турция не могат да слагат абукати? Да. И при мен беше така. Но е много гадно. Няма един час да сме спали. Ами току-що се върнахме от консултация. Проблемът при Атижа, който каза доктора, е, че всъщност тя няма толкова мазнина, откъдето да я вземат, за да може да я оформят дупето така, както си го представят. И тук ми се искаше аз да кажа да вземат от мен, защото аз пък имам в излишък, но нещата не стават така. Нарочно не съм ви снимала кадри как я рисуват и такива неща, защото не знам колко ще бъде окей за YouTube. Но знаете, прегледа при доктора, който ще ти прави операцията на дупето, всъщност обсъждате какво искаш, какво не искаш, как си представяте да изглежда крайния резултат, откъде искаш да ти вземат мазнина, откъде могат и общо да се разбирате какво да направи след като те сложи на масата, за да те оперира. И така, Атижлето е готова и сега ще чакаме. Доктор има да направи една операция на нос преди нея и след това взима моята мила приятелка и ще я чакам и ще изтискам палци. Ето нашата Атижа вече е готова. Много притеснена, ама няма защо. Защото като се върне, ще й говоря за мъже. Не, шегувам се. Но няма от какво да се притесняваш. Кажи, че не се притесняваш. Не се притеснявам. Кажи ми, аз съм силна. Аз съм силна. Кажи, че аз съм Атиже. Аз съм Атиже. И кажи, че мен някаква му бутне. Мен някаква да му бутне. Толкова лесно от нас не се отървават лесно. No, don't worry. Искам само да видите колко е празна стаята без Атижа. Ето тук ще спя аз. Ето тук, както помните, беше нейното легло. В момента няма нищо. Но съм предупредила докторките. Не докторките, а медицинските сестри. Преведох си го на турски и на всички написах, че ако Атижа не ми я върнат до 3 часа турско време, аз отивам в операционната и грам не ме интересува. Разбирате ли? Просто... чакайте. Просто съм ги предупредила. В момента часът е 12:30 наше време. До 3 часа не ми ли я върнат, отивам аз там. Да изреда малко телефончето. Така, чакайте сега. Да видите какво ще направя. Така. Ето ме мен. Слаба сладеничка. Донесаха ми между другото обяд. Сега ще го взема с мене. И преди да започна да хапна и да ви покажа какво са ми донесли, вчера си говорих с доктор Мерич
преди да дойдем тук в болницата, с който така му споделих за моя начин на хранене в момента, за това какъв глад изпитвам, организма ми, нали, как усеща, в смисъл, как му се приисква някакви неща и какво ми каза той. Каза ми, че съм на етап в момента, в който мога да си позволя всичко, просто трябва да е по много малко количество и да не се притеснявам какво ще консумирам в Турция, но просто да внимавам. Затова сега ще видя и ще пробвам от повечето неща. Дайте да видим какво са ми донесли. Ето това е. Нали, това е вода. Това е някакъв йогурт. Може би е като кисело млекце, не съм сигурна. Това са ми приборите, да. Имам пичица, която пичица естествено няма да ям. Тук имам някаква супа. О, да! Такова ядохме май вчера, такова ще ям. Тук имам... Какво имам? Чакайте, че не мога да го отворя. Това не е ориз. Това знаете ли какво е? Това е жито. Това е жито. И сега това как да го отворя? Добре. Ще стане май. Ето. Добре, това е някакво пилешко. Това няма да мога да го изям. Но ще го пробвам от това и от това ще се опитам да си го изям. Ето това. Добре, доволна съм. Ето и супичката. Обаче искам да опитам първо супичката. Оле, той има парченца. Вижте. Той има някакви работи вътре. Гледайте. Май не ми харесва. Чакайте да опитам без тия гадните работи. Това е безвкусно. То няма вътре нито сол, нито нищо. Ще припадна. Не ми харесва. Да, супа изобщо не ми харесва. Не е като оная супа. Чакай сега, това ще пробвам. Това е безвкусно. Няма ли сол в тази болница? Ето да ви покажа, екипирах се, докато Ати е в операция. И отивам да си търся домати и краставиц, някаква такава салата, евентуално някаква рибка или някаква пастърма, в която просто да имам някакво ядене, с което да си набавям някакви неща в организма. Така че отивам долу около болницата да видя какво има и взимам с мен. Ето. Мале как диха обаче вятър. Значи искам да ви кажа, че крача Баира. Това ако не е тренировка, на. Нагоре по Баира няма нищо. Затова слизам надолу. А хората ме оглеждат като за световно първенство. Майко, и от колите нещо страшно е. Нищо. Една веселка в момента атракция в Турция. Ето ме крачи си по улицата. Хора, върнах се. Вънка беше такъв вятър. Но пък стаята малко ми застоя и сега ще се отворя. А вижда ли сте така да се отваря прозореца отдолу? Аз не бях до сега, но вече и това съм видяла. Така, сега искам да ви покажа какво съм си взела. Не са много неща, ама пак е нещо. Но минах покрай някакви много яки такива кебаб. Това е дюнер май. И не знам дали мога да ям такова. Не съм си взела, но ще питам моята диетоложка дали може, примерно, утре да пробвам. Сигурно ще ми каже, че не може, затова няма да пробвам.
Но си взех супичка, която ние ще консумирам. Взех си салата от домати и краставици, една зелена супичка, като онази, която ви показах, пътувайки до Турция. Взех на Атижа една сода, защото ми каза, че иска сода и като излизам да я взема, да я зарадвам. Взех някакви гризини без захар, да може да яде и тя. И взех такова сладко, което ми казаха, че също е без захар, като аз ще си гризна естествено една-две бисквитки, ама да може и тя да яде. И то. Скромно, но от сърце. Все пак да не забравяме, че и коремът ми е колкото едно яйце. Даже имаше рима. Поговорих малко по телефона и си облякох пижамката, не ме съдете. Обаче просто ми е много жега в тая стая. И сега мисля да нападна салатата, защото съм гладна. И малко надникнах вътре, изглежда много яко и сега ще ви я покажа. Ето ми е салатката, сложих си сол и си изтисках лимончето и сега ще си я хапна. Не знам за вас, но за мен салатата е рай. Дойдох да питам за Атижа на рецепцията и видях доктора, който я оперира и се зарадвах, което означава, че е приключило. Говорих си с него, каза, че всичко е точно. Операцията е минала много добре. Атижа има много голям късмет с това, откъде са и взели мазнинки, откъде са ги сложили. И така много се успокоих и каза, че след малко ми я карат. И аз тук само се върта между единия асансьор и другия асансьор по пижама, много смешна. И си я чакам. И като чуя, че минават някакви колички, само слухта. Нямам търпение да я видя наистина. Просто много съм благодарна, че всичко е минало много добре. Чакам си я и тук си хода и си я чакам. Установих, че има прекалено много коридори и асансьори и докато обикалям от другата страна, може да я изпусна докато дойде. Затова я чакам в стаята. Хайде, Атижа, идвай! Нямам търпение да дойде. Ще те видя, че всичко е наред. Да си те нагушкам и да се събудиш. Това стоя и я чакам още. Може би не е започнала да излиза чак толкова много от упойката, не знам. Но щом говорих с доктора, всичко ми е спокойно вече. Не се притеснявай. Но я чакам. Чакам я да влезе през тази врата. Sleeping, right? Sleep. Добро утро! Адекватна ли си, мами? О, мамина сладка. Ето ми мамината сладка. Обичам те. Жива, здрава, адекватна. Малко изморена ще спинка, но всичко е точно. Нали? Да. Плати целувки. Кажи, аз съм топ. Топ са. Така. За вечера имаме някаква супичка, дано да е хубава. Поръчах да ми сложат сол, защото беше много безсолно. Това е някакво, не знам, десертче, няма да го ям сигурно. Свим дали изобщо ще ям нещо. Това са, какво е това? Оле, това са някакви спагети с сирене, припадам. Въглехидрати. И това какво е? Чакай как се отваря това сега. И това може би ще го ям. Картофи с пилешко. Добре. Добре. 3 часа откакто нашата я оперираха, тук що се събудихме и тя си разчати на телефона. Боли, ама не е ча толкова страшно. Да. Добре. Спинка малко и сега съм окей. Мамина сладка, ще да издям. Нормално ли е да дойда в болницата и да видя една котка да се разхожда? Буквално аз се разхождам в болницата.
И тук има котка. Котка. Мацо. Мац, спис, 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 спис. Мац, спис, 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 спис. Това е атракция. Котка. Аз просто съм потресена. Може ли да се разхожда котка в болниците? Ма хората казаха, че това е нормално. Аз слезнах да си взема една салатка, докато какавият Иза си говори с хората. И се качвам нагоре. Взех си и вода. Тарарарам. Котка в болница. Но не е нормално. Всичко е наред, мисля, че. То само 5 часа ли са минали? От операцията ли? Да. 4 часа. Както си излезнала? Както съм излезнала. Както си при мен 4 часа. Така ще сте. Трябва да хапнеш. Искам да ти дам от компотчето малко. Няма ли къде да седнеш и така? Така ще се дам. Седи тук при мен. Щупим леглото. Нищо да е. Бързи, брадър. Стига се наливаме с тази вода, малко по малко. Давай се. Чакай. Добре. Защото, вижте, тя изпи почти цялото жишенце. Много ми се пие така. Да, ма разбирам. Пак ще ме хейтвате за косата ми. И ще кажете, че съм мърша. Ти си в Турция на операция. Трябва да си с професионална прическа за видеоклип ли? А някой е казал нещо за косата на Атижа, ще го намеря лично. Независимо къде се намира. Да. Ето, и Турция потвърди. Ето ме, идвам. Беси, Да? ти си топ. I love you. Чакайте малко. Сладичко е, нали? Не бих казала, че е най-хубавото Ема е нещо. по-различно от вода. Да. Малко да, защото ще захрани малко. Ето как се направи. Ми е много сладко. То, да ти кажа, малко и има вкус на баклава. Тук в Турция даже и компот има от баклава. Не мога! Не е ли така? Малко е Не знам, не съм го пробвала, няма да го пробвам. компот от баклава. Чувствам се добре, много се радвам, че мина операцията. Реално си, значи ти дойде в 5 часа, в момента е 10. Горе-долу 5 часа откакто си при мен. Кажи как се чувстваш? Добре. Само мисля за това, че ме вкана малко стрес долу в операционната. Ама това е нормално. Нормално е, ама по принцип съм си Аз съм си готова за операция, но хвана ме някакъв стрес. Може би от всичко. И така, но много се радвам, че всичко мина. Чувствам се добре. Да се надяваме утре да се чувствам така, ама май няма да е така. Защото знаеш какво те чака. Разходки, движение и напън. Ама не съжаляваш, нали? Не. И аз не съжалявам. Официално такава операция аз никога няма да се направя, защото това е първото изправяне и се чувства ужасно. Не е лесно, така че искам да внимавате. Красотата изисква жертви. Ето я нашата принцеска се разхожда вече. Аз тичкам след нея. Майко, как трепери кадъра. Ужас. Опитвайки се да затворим курсета на Атижа, направо събрах цялата болница тук. Нали така? Дали не събрах всички? Просто като я боли и аз трябва да се погрижа за нея. Добро утро от следващия ден. Аз закусвам. Сега ще ви покажа нашата принцеска спинка. Ето това е нейното.
нашата принцеска спинка. И ето тук аз ям. Ям кашкавалчето и краставичката. Ами ние се изписваме. Прибираме се. Саша, има ли място и за мене? Ти къде ходиш? Разхождам се да ме. Що? Що? Ми трябва да те влогна. Сега 2 часа път. След тази полза с седалчицата. Love you!